Да падне голямата мъсотия. След това се опира с сапунена вода. И като я върнат от дарака, баба я слагаше там на хорката на вратеното. Кой е каракачанска? Каракачански овце, да. Тя е много черна, рядко има бяла вълна от тях. И целта е да се подреди това, косамо в една посока. За да може да... Ама дарака не е направен като седде. То трябва да има две такива. С две... Има в интернет такова видео. Сега ще изкарам той вретеното. И това. И става... Коса. Става като коса, да. Няма да стане много хубаво ден, но горе-долу ще се види за какво става въпрос на джеба. Като се разчеши хубаво. Ръчен дарак, те ли? Да, то не е дарак, чепкал. Асъл се нарича. То има си чепкала, асъл. И сега ще опредиш едно такова, да. Ето е горе-долу. Ей го вретяното. Какво е? Има тук кука, има отстрани да застава. Конеца. Ето ти някакъв нов модел. Не. При нас го няма. Тук няма, ама черпанско го има. Викат му фитил на това нещо. И с колело горни. И с него предат... Сега като не е разчепкана, тя трябва да се... Ако е разчепкана, ще върви по-такова. По-равномерна нишка, да. Уни долу трябва да се върти по-бързо, нали? Не, аз умишлено го спирам, защото няма как да се изпъни. Това. Там си навиваш вълната. Нишката. Нишката е готовата. И после вълнени чорапи. Да. Аз понеже ходя с шушани с вълнени чорапи. Се налапа много, пък косама е много здрав. Ако е миреносова вълна, няма да лесно се изпъва нишката, да става по-равномерна. Обаче тук косама е много дебел, много здрав. И не винаги става както ми кеф на мене. Горе-долу. Ти от някой тераса е висока, трябва да опускаш долу. За нас не е обичайно, но тибетците е обичайно да седнат мъже вънка на малата и на улицата и да си предат. Ей това е. И като се нави, доста добро количество. Да. Ако е излачена хубаво, върви много бързо, се преди и много хубаво става. Добре. Такива работи санки. Сега на баба аз ще кажа